Оставаме на българска вълна, но този път рязко сменяме посоката Death Metal. Става въпрос за първата безплатна Death Metal компилация, първа част, за която повече подробности ще ни даде инициатора на цялото това нещо. Това е Николай Васев от интернет страницата във Facebook Death Metal Bulgarian Fans. Привет! Привет на вас и на вашите слушатели. Само да изкажа, впечатленията си, положителните си впечатления от целият труд и въобще от факта, че имаме много яки български банди и то в андерграунда. И абсолютно. Това, че си решил, доколкото разбрах, ти си човека, който движи целият този проект. По принцип аз съм този, който да ги събере на едно. Абсолютно. На този, който беше идеята, но искам да кажа, че черната работа, така да се каже, свърши господин Колев от Шумен. Той много добре знае кой е. Калин. Искам да го поздравя. Абсолютно. Вокалист на Concrete. Абсолютно. Супер. Искам да го поздравя, както искам и към момента да поздравя всички банди, които взеха участие в тази компилация. Стана просто убийствена. Съгласен съм напълно с теб. Това са 25 песни, композиции, като Sauerkraut участват с 3, т.е. 22 групи. 22 групи. Хубавото е, че имаме много участия от много различни градове. Общо, може би около 12 града са. Имаме групи от Варна, от Стара Загора, от Шумен, от Плевен, Пловдив, Перник, Севлиево, Пловдив, Сандански, Бургас. Благоевград. Да, абсолютно. Бургас, да не забравяме. Бургас и Кюстендил също. Как ги събрахте бандите? Писахте на всички да изпратят по едно парче? Съвсем спонтанно се роди идеята, иначе по-малко известните банди да достигнат до по-широк кръг от слушатели, най-вече от чужбина, където са непознати. Това е идеята на самата компилация. Иначе групите не сме ги подбирали. Всеки знае в каква насока е насочена страницата във Фейсбук и нямаше как да не одобрим всички. Те групите по принцип всичко е екстремно. Death Metal, Grindcore. Но те сами си предлагаха участието или вие ги търсихте? Не. И ние търсихме и те сами някои се предложиха, защото не всички групи са известни. Има и много млади банди. Имаме една група, която е буквално от ученици, Horrorscape от Благоевград, една много млада банда. Те са все още ученици. Това е чудесно, примерно, че има хора, които се интересуват от тези стилове. Млади ученици, младежи. Абсолютно. Много екстремни и така. Тази компилация ще има ли своята втора част? Идеята е да има втора част. Със същите групи или с като гледам други? Какъв е успеха сега, със сигурност ще има втора и втората, надявам се да има още по-голям успех. Имаше групи, които дори не можеха да се включат. Факт е, че трябваше да участват, да кажем, и Scapegoat от Дупница, една дупнишка банда, която е много известна, но просто не смогнаха до крайния срок да напишат парчето, да го запишат всъщност. Имаме банди, които специално заради компилациите записаха парчета. Като, да кажем, има една група от Благоевград, която пак ще кажа, The Kiplet God се казват. Страхотни млади таланти, като в групата участва и небезизвестния Ники Велев, който иска в момента да го поздравя и него. Ники Велев участва май във всички групи от Благоевград. Абсолютно така е. Много поздрави, като се видите, ако слуша, много поздрави на Ники Велев. Чакаме новия инспел, между другото, от него. Той участва в много проекти и, както се казва, едно по едно. Просто човека е свири на абсолютно всички инструменти и все едно Питър Татгрен от Благоевград. Тази компилация обаче ще види ли... Всъщност най-важното е, че тя може да се слуша свободно в SoundCloud. Също така, всяка една от песните, които групите са предоставили за тази компилация, може да се свали свободно оттам. Тоест цялата компилация, всеки, който иска, може да си я свали на домашния компютър. Или където си иска. Абсолютно е така. Направихме безплатно, тя няма да се издава на диск. Това ми беше следващия въпрос. Няма ли да ги съберете тези песни на диск, както се прави така, има разни сплит дискове
които излизат? Сега нямаме идея да го правим на диск. Аз се надявам поне тази идея, защото до момента това е компилация изцяло от български банди, която е Death Metal, екстремна, Death, Grindcore и Black. До момента не знам въобще дали в България е правилно такова нещо да има екстремна компилация. И силно се надявам, примерно, защото имаме списания, които се тиражират. Не знам толкова много години защо на никой не му е дошла тази идея да се реализира нещо такова, някаква компилация, която поне с някакво списание да се раздава. Може би защото самите дискове, които трябва да бъдат записани, излизат доста скъпо и това ще увеличи цената на самото списание. Възможно е, но един път в годината, ако се прави, предполагам, че няма да е чак толкова скъпо. Има много голям интерес, имаме глад за Death Metal, поне така ми се струва. Мисля, че има много хора, които биха дали пари за такова нещо, за да го имат като издание. Самата подборка си е много ценна, така или иначе. Съгласен съм с теб. Аз мисля, че тук нямаме слабо парче. Като ги слушам, аз няколко дни, даже Калин, докато ги събираше парчетата, аз не ги слушах, за да мога да си доставя по-голямо удоволствие. От 2 дена не аз спирам да я върта тази компилация. Уникална е направо. Втора част ще има ли? Аз питах, но все пак... Със сигурност ще има втора част. Работите ли вече по нея? Скоро може би ще почнем да събираме парчета, като се съберат, ще има и втора част. Със сигурност ще има, защото, нали ви казвам, имаше групи, които не можаха да се включат. Просто закъсняха за срока и със сигурност ще има втора част. Друго, което искам да кажа, че идеята на тази компилация е да кажем някой, ако хареса някоя група, ако не му е позната, да може да се провокира самия интерес на самите групи. На самите фенове, на самите фенове да се провокира интереса, да отидат, примерно, ако има някакъв техен концерт, ако самата група, да кажем, издава диск, да си купат след това диска, примерно тениски и тем подобни, да привлечем повече публика, така да се каже. Добре, как ще го направите при положение, че така из медиите не се носи много информация за нея? Не, имаме доста добър отзвук. Между другото, няколко от медиите публикуваха, да не споменавам сега кои са, да не ми правим реклама, но имаме интерес от медиите. Те пуснаха статии. Предполагам, че компилацията ще се завърти много скоро и в чуждестранни радиа, така че от чужбина също имаме така, да привлечеме фенове, така внимание, да, върху българската андерграунд сцена. И между другото имаме, както един много добър приятел наш казва, имаме уникални твари и нека никога не им секва вдъхновението. Това е чудесен завършик на нашия разговор. Дано да е така. Чакаме втората част и още нещо. Представи си един концерт или един фестивал с всичките групи, които участват, поне в първата компилация. Ще е просто убийствено. Едно време се правеха дет фестивали в Бургас и беше... Миналата година пак имаше. Имаше, но... По-слабичко посетен, но дано запази. Да, нека дано и тази година да се случи. Благодаря ти за участието. И аз също много благодаря. Нека следващото парче звучи за всички, които слушат в момента. Още веднъж искам да благодаря всички банди, които се включиха. Лека и приятна вечер ви пожелавам на всички. Николай Васев, с когото си поговорихме за първата Death Metal българска безплатна компилация. Една от групите, която ще чуете сега, участва в тази компилация и това е The Crippled God. От Благоевград бяха, нали? Абсолютно от Благоевград. Всичко най-добро ви пожелавам на всички слушатели. Лека и на теб. Слушаме група от компилацията.
Flickering light appears here, exaggerate